Сега трябва да го тупне на него, на земята. Трябва по-бавно. Аз нарочно не искам да го взима бързо. Опа! Къде ще си играе с тях? Как го хвана това големи стрец? Край! Не го взе. Избяга. Ще ви кажеш, че това не си струваше парите, така ли? Някой ще ми каже, че това нещо не си струваше парите. Ето големия ще го ударя в устата. Добре, на кой да дам? На хареса да някой? Виж го е това. Движи и другите. Захапах го. Я? Да му дам вече на някой, нали? Ще не са тромове въобще. Айде, то само се откачи. Шанс.